Само тримата сме. Здравейте! Другите наследника надолу в гората. Ние тримата останахме, а сега навлизаме в гората. Другите от екипажа отиват в гората. Сега тръгваме. Има някакви от 20 век. Тръгваме. Ще направим кратка пауза. Тръгваме, направихме кратка пауза. Малко по-да... Ами не го направи. Направи си чанта от пица, вижте. И си хапва. Ползва много и братакера. Сега навлизаме. Влизаме в прохода. Тръгваме надолу. И трябва да рукнем екипажа нагоре. Да се качват. Къде са отишли тези? Вау! Сале! Сале! Ю малко! Сале, бал! Сале! Ю! Елате, ще ви отведа по лесно. Вижте, дойдахме тук на нашия екипаж са тук. Вижте каква странно. Сега малчима. Слявайте! Хайде, елате! Тръгваме да видим другите. Другите се качат в дървата. 4 момичета се спасиха. Хава, Джумиле, Зайнеп и Шерифе се измъкнаха. Отиваме да видим другите. Май момичетата казват, че се качат на дърветата, на боровете. О, тук е стъмно. Ей, очева, бързо! Тук е струмно, бабуш. Мети! Видяхме ги! Отиваме, те са на дърветата.